Колкото повече думи насипваме около себе си, толкова повече се отдалечаваме от там, откъдето идваме. Думите ни правят разбираеми, но ни отдалечават от себе си. Думите се опитват да обяснят всичко, но техните кодове се блъскат в повърхността на значенията, защото отвъд тази повърхност е пространството на недостижимото с думите. Ние се опитваме да обхванем всички понятия, с наивното убеждение, че някой ден онова, което наричаме наука, ще има име и обяснение за всичко. Но то е като игра, която няма да спечелим. Всяка разтворена врата води само до още по-дълъг коридор с врати, които са затворени. Всяка отворена врата ни струва огромно усилие, но не ни прави по-силни. Продължаваме да сме пленници на рояка на думите. Нашият свят става все по-шумен. Количеството на думите расте с дни и часове. Подхвърлят ни ги непрекъснато в лавинообразно изобилие. Най-голямото откритие на 20 век беше, че човекът може да бъде създаден отново с помощта на думите. Изваян с помощта на думите. Изтръгнат от себе си и превърнат в желаното от владетеля на думите съдържание. И в новия век това знание изцяло ще определя дните на човечеството. А там, откъдето идваме, аз чувам свиренето на вятъра. Усещам есената шума, която се плъзга между пръстите ми. Капките, които ще се превърнат в сняг. Виждам луната, която ту се показва, ту се скрива измежду тичащите по небето облаци. Чувам шума от крилете на птиците, които се събират да известят приближаването на бурята. В далечината се удрят морските вълни. Стъмва се. Мога да вървя изправен срещу вятъра. Очите с труд и усилие остават отворени. Дишането е участено. Чувствам кръвта си, която пулсира в лицето ми. Виждам наклонените от вятъра оголени храсти. Луната се отразява в неспокойна локва. Започва да вали все по-силно. Всичко по мен е мокро. Едно дърво шуми от вятъра. Там, откъдето идваме, аз мога да викам.